моля да останете седнали по местата си за закопчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изгасване на светлиния сигнал за коланите. Температурата на въздуха е 1 градус Целсий, а часът е 8 часа и 45 минути местно време. Моля ви да проверите дали сте взели целия си ръчен багаж и нужните надлежности при напускане на самолета. Екипажът се благодари, че избрах авиокомпания България за своето пътуване. Вярваме, че полета беше приятен за вас и се надяваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Благодарим и желаем весни празници и довиждане. Thank you, wish you a happy holidays and goodbye.